сега съм на Аквапарк. В момента е моя рожден ден. В момента е 5 август и сега се пускам сам. В момента се пускам по някаква пакзалка и имах някакви проблеми с пускането, защото нещо то ми каза, че не мога да се пускам. Трябва по някакъв почувствен начин и сега ще падна и се изсипя и ще го много клип. Здрасти, Геро! Здрасти, Гего! Така, сега съм в някаква странна тръба, която искам малко да се засиля, затова давам надясно дава. Вие не може виждате, освен едни звезди, като е дълго и аз това виждам. Не е лошо, доста съм бързи между и сега ще се сплюхам много някакви въпцата. Така че го чакам, стана ми лошо вече. Ужас е просто. Това е много седомати. Сега отново вече имам някакъв пояс, обаче някакъв друг да ви покажа как изглежда. Сега съм на някаква мега яка. Някакъв човек току-що се обърна на другата и просто стана като медуза по гръб. Беше много интересно всъщност, но не знам какво ще правят с него, защото той се обърна на пазар, къде трябва да се споя. Той си изгуби пояса. Да, голям проблем, но тази пързалка е доста чил, само че трябва да чакам някакво пада с тъпите опашки за ден. А, да, падам. Човека още го няма, не знам къде е, сега като отивам нагоре ще го проверя. Дали още е жив, надявам се, защото се търкаляше по пързалката, беше малко неприятна гледка. Това има замък. Запускам по някаква жълта пързалка. Ага, не. Така, ще имаме за въпросът да видим какво без камера. О, някакъв пин. Ааа, тукът. Не е много готин. Да, не знам, какво ще някакво падна тукът. Време е за малко релакс, след всички тези много епични преживявания от моята страна. Някой да ни пази багажа, т.е. с телефон и работи, ма извинника. Малко, кой не звени ме? Като станеш на 17 и научаваш една тайна. Сериято, бе, това са който хора. Сто? Два? Това не знам какво е. Човек, тази пяна. Снимата как се къпеш. Айде, Ива, давай ти напоя. После взимам и фанта. Вземи водата, бе. Да. Там горе има една кофа. Която... Пак! Стой така! Ето гъбата е напълно нормално, нормално на тях сега, да. Оспе, топличко, някой да не се изпикал. Моля. Чакай, че планяваш цялото спадно. Да, буквално. Така, върцам, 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 синьо. Върцам, детски, те. О, така, мега черно, отново. Просто не имам всички, аз съм си на малко. Лимон беше. Той е нов вкус, дълго е, нали? Да, на 2 години.